нещото. Здравейте, към да почваме, че следва гимнастика след това и вяра, че чакат на търпение. Аз съм Валентин Михов, ще дам да се знаем, мога да ви питате Вано. Първо нека така, опитваме почвата, някои от вас, колко от вас са чували за Руби Овариус? Чували? А колко от вас са се косвали до магията на Реос, така да се каже? Това е доста магично цялото нещо. Да, почти никой. Значи лекцията може би ще бъде интересна. Аз съм Валю Михов. В момента се занимавам с две неща основно. Едното бустрапам на стартъп, който се занимава с машин лърнинг. Да? Да. Та, ще седна тогава. Аз съм Валю Михов, в мен се занимавам с две неща. Едното е един стартъп, където правим някакви машин лърнинг неща за финансовите пазари, а другото нещо с консултинг се занимавам. В момента конкретно за Ruby on Rails. Занимавал съм се доста години с тази технология и си спомняме на първите събирания, които имаше в София, правихме някакви нещо като Rails Conference. И хората така бяха доста объркани, тъй като тогава беше много трудно човек да се намери работа с Ruby on Rails. Но в момента мисля, че това е един от най-горещите технологии out there и доста стартъпи я използват. Та нека първо да кажем няколко думи за какво е Ruby on Rails. Това е една технология, която съществува от около, мисля, че 10 години, мисля, че 2004 година или 2006 беше създадена от Дейвид Хайнемар Хенсън, който и до сега е, може се каже, лид на този open source проект. И тя е базирана на езикът Ruby, който е разработен в Япония Якихиро Мацумото, мисля, че се казваше авторът. И идеята на Ruby е той да е език. Добре, защото има някакво ехо и за това. Идеята на Ruby е да е език, който да прави програмистите щастливи. Тоест, когато пишеме на Ruby, да се концентрираме върху задачата, която искаме да изпълним, а не около някакъв такъв bootstrap код, който трябва да изградиме покрай него. Идеята на Ruby on Rails е същата. Минимална конфигурация и следване на някаква конвенция, която да ни помага да правим нещата по-бързо, с много по-малко код. За да нямаме големи класове, за да нямаме някакви сложни логики, всичко да ни е опроводено, така да се каже, от самото начало и ние да не се занимаваме с някакъв плъмин, така наречения плъмин, т.е. някакви тръби да снаждаме тук да не. Има някакви много известни компании, които използват Ruby on Rails. Сред тях са GitHub, Twitter, Shopify и Groupon. Последните две, може би на вас е малко по-неизвестни от първите две. GitHub предполагам, че всички знаете за него. Shopify и Groupon са доста големи компании в щатите. Има също страшно много стартъп компании, които избират Ruby on Rails като технология. Защото с него просто много бързо се пишат веб приложения, много бързо се правят прототипи. И цялостно общата нагласа на комьюнитито в Ruby on Rails е нещата да стават лесно. Тоест да не трябва да се мъчиме с някакви неща, да има библиотеки за всичко. Общо взето, ако искаме да свършим някаква работа, това да става с един ред код. И нека сега задълбаем малко по-технически. Ruby on Rails се базира на MVC парадигмата, т.е. Model View Controller. Вие вече слушахте за това нещо и аз набързо само ще прехвърля какво представлява. Общо взето схемата е следната. Вие седите на вашия браузър и примерно отваряте някаква страница, примерно вашия Twitter feed, да кажем, въпреки това е доста упростено казано, и пращате request към Twitter и му казвате, дай ми моят Twitter feed. Rails рутерът вижда URL-а, който вие сте отворили, вижда, той иска Twitter feed-а и препраща request към съответния контролер, който трябва да губи данните и да ви ги върне обратно. Контролерът се обръща към някаква база данни, примерно, в която се държат всичките твитове, асемблира вашия фид, всъщност взема вашите твитове, праща ги към Rails View-то. Rails View-то генерира HTML-а, който трябва да ви бъде изпратен и контролера връща обратно HTML-а към браузъра. И вие получавате вашия Twitter feed, вашия браузър. Обзето нищо по-различно от останалите фреймворци. И сега моята презентация има само тези 4 слайда, останалото искам да ви покажа код, тъй като предполагам, че това ви е най-интересно. И идеята е да започнем
да започнем from scratch с празен проект и да направим блок, който след това да го качим на, да го типоним на Heroku и вие да може да го отворите през вашите телефони. Да видим докъде ще стигне. Така, нека да почнем в чиста директория, нямаме нищо. Първо, за да инсталирате Rails, трябва да напишете gem install Rails. Тая команда принципно отнема известно време, но при мен вече Rails е инсталиран, така че няма да имате никакъв проблем. Чай малко да рециклирам малко прозорече тук. И още са останали някакви предишни неща. Така. Добре, имаме два таба, ще не са напълно достатъчни. Добре, отиваме в демо и казваме Rails new block on Rails. Така, това, което тази команда направи в момента, генерира скелет на нашия проект. И, както мога да видим, скелет на нашия проект се намира в неговата си директорика block on Rails. Влизаме в block on Rails. И тук имаме някакви директории, които за сега няма да говорим за тях. Първото нещо, което ще направим, нека да пуснем нашето приложение, да видим как изглежда. Пишеме bundle exec. Сървър. По този начин пускаме локалния сървър на нашата машина, която се тестваме нещата. Пускаме сървъра. Така. Както виждате, сървърът запали на порт 3000. И сега мога да отворим нашия браузър. Localhost 3000, както може да видите тук. Welcome aboard. Имаме скелет на Rails приложение. Така. Сега да видим. Това мога да го затворя вече. Да си отворим в нашия... Тук ще държим, в този етап нека да държиме сървъра. За сега няма нужда да го спираме. Rails по принцип не изисква от вас да си рестартирате сървъра, когато правите някакви промени. Само при някакви много специфични промени трябва да си ги рестартирате, като някакви нови библиотеки, ако инсталирате и такива неща. Така, да влезем в демо, блок на Rails. Така, първо, нека да генерираме един контролер, който да го кръстиме, примерно static pages и в него да има един action hello. По този начин с тази команда rail generate controller static pages hello генерираме контролер. Както може да видите, тази команда за нас създаде първо един контролер, static pages controller, т.е. намира в app controller. А в рутера добави път към static pages hello. И също генерира някакви други файлове, значи това тук е темплейта на Action Hello, а тези неща са допълнителни файлове, които ни помагат, ако искаме да пишеме тестове на нашия контролер. За момента ще се абстрахираме от тестовете, тях няма да ги гледаме въобще. Така, нека сега да видим нашия браузър, ако отидем на Static Pages Hello, имаме някаква празна страница, в която има някакъв дефолтен темплейт, която казва Static Pages Hello. Може да намерите темплейта в това място. Перфектно. Нека видим какво има там. Нека да си отворим проекта в нашия текстов едитър. И нека да разгледаме първоначално какво представлява структурата на нашия проект. Значи основните директории, с които работим, това е директорията App, в която ни се намира нашия source code. Директорията Config, където се намира конфигурацията на нашия проект. И директорията DB, където се пази схемата на базата ни данни и някакви миграции. Може би разбрахте за миграциите вече, това ще го застегнем малко по-късно. Добре, в App имаме Assets, където са ни CSS и JavaScript сидят там. Controllers са ни контролерите. Helpers са ни някакви класчета, в които има такива методи, които ни помагат да някаква работа свършим. Може да ги ползваме малко по-късно. Mailers са класове, които пращат имейли. Модел са ни бодерите към базата и views са ни views-ата. Така. И в контролера, както виждаме, имаме static pages controller. Нека да го отворим. Това обаче няма да стане. Глеме голям. Така. Така. Горе да обиждате. Както виждате, това е един празен клас. Това взето идеята на Rails е всичко да е максимално чисто и просто. Да няма никакви такива неща около него. Това е един съвсем празен клас, който наследява от Application Controller. И това всъщност го прави контролер. В него имаме един празен Action Hello. Нека тук да си дефинираме някаква променлива. Примерно Message. Hello. И тук ще сложим
от параметрите, в Params ни се фазат параметрите на нашия request, вътре ще вземе променливата name. Така. И нека сега от view-тата, значи от view-тата може да видим, имаме директорията static pages, не се види, че сума, така. И долу имаме hello html erp, което ни е... аз съм зумнал, това така. Добре. Така, отваряме hello html erp и вътре виждаме всъщност html на този action, който ние видяхме в страницата. И нека си го промениме. Да кажем block on rails loops greater и тук с такъв синтакси ще вмъкнем съобщението, което дефинирахме в нашия контролер вътре в темплейт. И да видим сега какво ще стане. Рефрешваме страницата, hello, запетайка. Я тук да сложим name равно на, да кажем, soft students. Hello, soft students. Направо имаме всичко, което ни е нужно, за да направим някакво web приложение. Cross-site scripting даже. Моля? Cross-site scripting. Няма значение. Това беше просто демонстрация. Идеята е, че в Params ни се парсва горе това, което слагаме в параметрите и можем да го използваме в нашия контролер по много лесен начин. Така. Добре, нека свършим нещо, някаква истинска работа. Сега, за да имаме блок, трябва да имаме полстове вътре. За целта не трябва полстове. В Rails има едно нещо наречено ресурси, което идва от RESTful, което ако не го знаете, няма да се вземете изпита. Идеята му е, че полстовете са един ресурс. И те се използват към външния свят чрез някакви action. За целта ще генерираме ресурс post. Как става това? Bundle, exec, Rails. Тук можем да кажем generate, ама тъй като generate е много писане, хората за нас са сложили shortcut G. Това е Rails G. Ресурс post. И сега нека помислим постовете какво имат. Постовете имат title, които са от тип string. Имат body, което е от тип текст. Така. Да видим какво генерира за нас тази команда. Първо генерира миграция, която създава постовете на базата данни. После генерира модел пост, който ще използваме, за да достъпваме тези данни. И после имаме пост контролер, който ще използваме, за да си дефинираме логиката на нашите постове. И също рутера създаде ресурс пост, т.е. да можем да се парсват нашите URL. Добре. Я да видим сега какво ще стане, ако тук горе в URL напишем пост на корена. Казва migrations are pending. Не сме си пуснали миграциите, т.е. не сме създали тази таблица в базата данни. За да създадем миграциите, казваме bundle exec, break, db, migrate. Пускаме го. Create post migrating, create table. Значи имаме вече таблица post. Така, за по-любопитните ще отворя, да ви покажа какво представлява миграцията. Тя е в db, migrate и тук. Не се вижда, защото името е малко по-дълго. Е, това представлява миграция. Create table post, колонка title, колонка body, string text. Това timestamps добавени колонки, които са create and update, които са датите, на които всеки един рекърд го създаде. Това ще го видим. Така. И сега нека да отворим post с контролера. Всъщност, нека първо да си пуснахме миграциите, рефрешваме. Казване, няма action index. Значи Rails изисква от нас да напишеме action index, който всъщност да листва всичките постове. Това е конвенцията. Казваме def index. И тук ще направим, трябва да извлечем всичките постове от базата данни. Това става с post.all. Това е. И нека да си дефинираме и темплейта. В директорията post ще си създам index.html.erp. Така, празна страница. Тук ще добавим Rails. И тук ще сложим един if posts if posts blank. Ще кажем there are no posts. И за да листнем всичките постове в Else, мисля, че е ясно, ще кажем each
пост. В този блок ще си сложим всеки един пост. И вътре ще сложим примерно H2, пост title и в един параграф пост фото. Така. There are no posts. Това е нормално, все пак в нашата база нямаме пост. Добре. За да придобием постове, трябва да си направим формичка, в която да въвеждаме пост. Нека да го направим. Но първо ще ни трябва един линк към тази формичка. Тук. Така. Тук ще кажем create post. И тук ще кажем new post. Рефрешваме. Create post се появи. Да, ама нещо на кеф така. Я да сложим един P. Един параграф D. Ето. Да го натиснем. Action new could not be found in post control. Тоест, Rails изисква от нас да направим action new, в който да има формичка, в която да направим нов пост. Нека да го дефинираме в нашия контролер. Action new. Тук ще създадем една променлива post.new. И това е. И нека да създадем темплейта. New HTML ERP. И тук ще кажем един form for. Post. И вътре ще кажем първо един текст фил ни трябва за title. Ама текст фила трябва да има лейбъл. Това ще кажем title. Ето така. Има вече лейбъл. Дай това да го сложим в един параграф. Така. Монтираме добре. Дай тук в един нов параграф. Тук ще ни трябва една текст area, която е за body. Но и тя трябва да има title. И тя трябва да има лейбъл. Сложим body, така. И накрая ни трябва бутонче submit, да мога да събитнем формичката. Тук ще кажем create. Disable with creating. Така. Ще решим, опа, тук трябва да равно се слуша. Моя грешка. Така. А отгоре нещо нямаме title. Я да я сложим в title. Така. И освен това, това е текстерия, дай да изложим някакви малко повече редове. 20 реда и колоните изложим 80. Почна да изглежда нещо. Така е. My first blog post. Така, крейтваме. Нямаме action create. Значи като замислите ни направим формичката, ама нямаме нещо, което де-факто да създаде това нещо в базата данни. Зато, ще сложим action create, казваме post.new. Така, и сега тук идва cross-site scripting схема. Казваме params, require, значи изискваме от params да има posts. Това е с идея, нали, да не могат хората да ни пращат какво си искат. И искаме да пърмитнеме поленца title и body. И тук примерно ще кажем if post.save. Ако сейфът е успешен на този post, т.е. той успее, тогава ще редиректнем към redirect to action index. Else render action. New. Тоест, каква е идеята тук? Ако успеем да запазим нашия пост в базата, ще редиректнем потребителя към индекса с всичките постове. Ако не успеем, ще рендерираме new, за да може да се оправи грешки. Така, звучи логично. Релоудваме, трябва да събитаме на нова формичка. Имаме нов пост. Трябва да създадем нов. My second post. Имаме вече втори. Да, обаче, по принцип, блоговете, като пишеме втори пост, искаме да са в обратен ред. Трябва да обърнем реда. Ще кажем order created at desk. Да са в намаляващ ред по created at полето. Фрешно ми се обърна. Няма ли наясно с това, кое трябва да мапнем към title и кое към body? За което за мапване? Пращаш на модела post.new и пращаш в реквеста някакви данни. Как знаеш кое за коя колона трябва да е? Да, значи това, което Rails не предоставя, както виждаш във формичката, имаме form for.
този хелпер всъщност идва от Rails. И той, това, което ни осигурява, е когато правим този синтаксис с f.label, f.textfield и така нататък, той билдва една формичка, която като бъде събмитната, позволява с този опростен синтаксис да мога да билдваме модел. Тоест той in the background създава един хеш, в който имаш title сочи към title, body сочи към body и го подаваш вече към модела, който приема в конструктора си хеш, който инициализира поленца. И примерно мога да ви покажа как изглежда модела в момента на тия пост. Ето, пост RBG. Той е празен. Всичко става автоматично. Тоест, Rails интроспектира базата данни, вижда какви поленца има вътре, вижда от какъв тип са и създава съответно getter и setter и всичките такива пайпинг код го създава за теб. Ти няма нужда да се грижи за него. Той е готов и е готов за използване. Така. Създадахме някакъв пост. Тук мога да сложим малко магия. Да сложим малко магия, мисля, че е време. Не пише кога е бил създаден блог поста. Затова тук ще напишем created. Тук ще кажем time ago in words post.created at ago. Упс. Много сме ред, нещо не съм затворил. Оу, трябва да е отвънка. Да, т.е. тук използваме функцията Time Ago in Words, която Rails ми предоставя. Created 2 minutes ago. А това нещо дори още по-магично, в смисъл мога да ви кажа Created about a day ago. Да, това идва от Rails Framework. И има супер голям сет от такива функции, които ти може да си използваш на готово. Може да се локализират. Моля? Има възможност за локализация, където си дефинираш ни YAML файлове, в където има predefined keyове за всяко едно нещо. И там си ги дефинираш тези неща. В общи линии има едно NIML, което в момента е празно и има единствено едно нещо. В принцип има predefined локализации за различни езици, които може да си изтегнеш като библиотечки, но може да използваш тази подсистема в Rails да локализираш някакви неща също. Защото това нещо си идва от самия фреймворк. Какви функции са Global Scope или са обикновени? Значи тези функции, които се използват вътре в темплейтите, са си в отделен скоп. Те могат да бъдат използвани единствено в темплейтите. Докато имаш функции, които могат да използваш само в контролерите и функции, които могат да използваш само в моделите. Така че, по принцип, в темплейтите има най-много такива помощни функции, които са на твое разположение и мога да работиш с тях. Така, сега обаче има един проблем. Ако съм видна тази формичка, без да съм въвел нищо, тук излезе едно празно нещо, което ми казва created less than a minute ago. Което ще рече, че аз нямам валидация за това дали имам поленца в този пост. И за целта трябва да се сложи някакви валидации в моя модел. И сега още малко магия, обаче това, тъй като все още не съм разбрал защо. А, така. Готово. Така. Формичката вече не се събмитва, обаче не излиза нищо. Това е защото не показваме error съобщенията. Ера съобщението се показва последният начин. Сега ще ви покажа във формичката как става. Ето го начин form for. Тук трябва да сложим един if. Post.errors.any. Така. Ако имам някакви грешки, ще направим един unordered list. Който ще сложим един each. Ще сложим post.errors.each. Error. И вътре ще сложим лист и ще листнем error. Така, да рефрешнем нашата формичка. Опа. Errors. Тук трябва да кажем full messages each. Title can be blank, body can be blank. Да въведем нещо за title. Title string ли беше? Да, string. Ако въведем какво? Ну. No. Ну, ще бъде интерпретирано като string. Дори HTML, ако въведем, ще бъде escape, но в смисъл няма начин да стане cross-site.
По принцип, Rails прави така нещата, че някакви неща, които идват от юзер инпута, се смятат за unsafe. Те никога няма да бъдат рендирани в HTML. Общо взето, вие трябва експлицитно да кажете, че нещо иска да бъде интерпретирано в HTML като скрипт, така нещо такова. Добре, значи имаме... Дайте да добавим и един cancel, защото ще ни бъде полезен в бъдеще. Един като cancel и тук да кажем post. Ама няма кейф да е така в път, да излезе на друг. А, перфектно, кейнсъл. Така. Добре. Значи вече имаме полстове. Мога да създаваме полстове, да си плогваме. Обаче имаме един проблем, то празният полст тук ни пречи. Т.е. трябва да мога да изтриваме полстове. Добре, нека в нашия индекс, малко да поразчистя само. А, така, индекс HTML. Така, нека да си сложим тук някакви бутончета, да мога все пак да си менажираме нашите полстове. Ще сложим първо един link to destroy или delete, ще звучи по-яко. И тук ще кажем post bounds. Post. Това става последния начин. Трябва да направим, тъй като това е RESTful ресурс, трябва да направим линка да сочи да използва метода destroy. И също ще кажем data confirm. Are you sure you want to delete this? Така. Значи, леко добре. Тук, значи се... Are you sure? Cancel. Работи, брей. Много добре. А кажем ОК. Okay. No route. Тук трябва да е delete, не destroy. Това не беше правилната грешка, която трябва да получа. Delete, add. No action, destroy. Тоест, когато пратиме request, който е метод delete, Rails очаква от нас да имаме action destroy, в който да делитнеме post. И това упражнение вече сме го правили. Destroy post post.find params id post destroy redirect to action index. Готови сме. Пробваме да делитнем другия. Работи. Перфектно. Ако нещата не идват в реквеста, как можеш да кажеш на модела и стрини, кое на поста, да кажа, че учил нещо от бета, да стрини поста с име X? Е така. Ако не идва от реквеста? Има различни синтакси. Мога да кажеш find by. И тук пробвам да кажеш title my post.delete или destroy. Мога кажеш така. Destroy. Както виждате, аз да не мога да пиша, ще го пиша за мен. Мога кажеш така. Мога кажеш е така. Where not title new. И така ще намери всичките тайтали, които не са new базата. И всеки един от тях ще му викне destroy и ще го изтрил от базата. Всеки един от тях. Да, това е null, да. Null в Ruby е null. След на Pascal. Да, така. Добре. Нека да направим сега набързо, да направим упражнението за редактиране на полстове. Искаме да правим някакво редактиране. За целта ще се направим един link to edit post. Тук ще кажем edit post path. Съответния post, който си имаш в момента. Edit post. Нямаме action edit. Това упражнение вече го знаеме. Edit. Постъния post find params id. Така. Нямаме template. Създаваме темплейта. edit.html.erp. Така. И сега като се замислиме, edit-а ни е много подобно на Newton, нали така? Т.е. мога файна да копипейснем този код и тук. Да кажем тук edit. Долу да смениме с edit disable editing или всъщност area update, че звучи по-добре. Така. И полста ни е... Ние буквално копипейснахме кода, който е за new формичката.
и нещата са ни вътре, казваме апдейт. А, нямаме action апдейт, трябва да го имплементираме. Апдейт. Тук става малко по-сложно обаче. Първо трябва да намериме по ID нашия post и после да му кажем if post update attributes. И тук трябва да кажем пак params require post. Дори всъщност, тъй като не е добре да се дуплицираме, дай това си го изкараме в една private, един private метод, който да се казва post params. Готово. И тук ще сложим пак апдейт с постпарамс. Така, ако се апдейтнал правилно, трябва да редиректнем към action-а. Index. Else. Трябва да рендърнем action-а. Така. Пращаме го. Изглежда добре. Дай да пробваме да изтрием body-то. Body can be blank. Добре. Сега обаче има един друг проблем. Тези двете формички са едни и същи и както виждате се различават единствено по хедъра и по submit бутончето. Не е хубаво да имаме дупликация в кода, както знаем вече. За целта ще фанем това нещо и ще крейтнем partial, който ще се казва form. Така, това ни е partial и вътре каме render form. И тук обаче трябва да подадем това F, защото това е някаква локална променлива, трябва да го подадем на partial. И това нещо ще го сложим и в new. То. Да рефрешнем. Продължава да се работи. Дори може да направим е така. Това е Lorenzo. Изглежда добре. Може да делитваме, може да едитваме постове, може да създаваме постове. Мисля, че доста добре се получи, но тук забелязваме един проблем. Ако пишем някакви много дълги постове, не искаме да не се появяват всичките на началната страница. Така че може би е добре да имаме някакъв... Да имаме нещо, което да ни транкейтва постовете. Така, тъй като времето намалява... Няма, тъй като времето намалява, няма да направим логинване на юзера и да защитим нашето приложение. Но за сметка на това ще направим транкейтмент, защото е интересно. Нека да си отворим индекса. Index.html. И как, ако помните, в постборито го рендерираме тука. И тук каме транкейт. Така. Функцията Truncate, както казахме, в Rails, тя ни позволява да вземе един текст, тъй като това е някакво... Общо цялата идеология на Rails е някакви операции, които се правят over and over again, да бъдат изнесени като в хелпери, които Rails да ни дава, или в някакви библиотеки. И по този начин супер много ни се улеснява девелопмент на приложения. И сега нека да си качим нашето приложение на Heroku. Може да направим още други неща. Имах план да ви покажа как да интегрирате Bootstrap, без да напишете един ред CSS. Но това явно няма да имам време за него. Но нека качим приложението на Heroku, да стане лайв, да видим какво ще се получи. Значи за целта трябва да направим някои промени. Значи първо, game файла е нещо, което дефинира какви библиотеки използваме в нашето приложение. И както виждате, тук има библиотеката SQLite3. Т.е. това е базата, която в момента се използва в development. За целта ще кажем тази база да се използва само в development и ще използваме Postgre в production. Така. И освен това, тук трябва да се направи един малък tweak, тъй като Heroku изисква това нещо. Статичните асети като CSS и HTML искаме нашето приложение да ги сървва, така че трябва да променим това на true. Това е нещо, което аз мисля, просто трябва да го знаете. Тъй като е специфично за Heroku. Добре, и ще си аднеме, първо ще направим git репозитори и ще аднеме всички файла в git, ще кажем initial commit, всичко трябва да е в git, така, Heroku create. Команда Heroku create ще ни създаде приложение в
О, не съм свързан към интернет. Много тъжно. Ако имам все малко време, само да се напиша паролата за wireless-а, да го пушнем към Heroku. О, сега ще видите, Пина. Скрив го, да. А? А, така. Аз ще да кажа да го напишем за бързите хора, няма го запомнят, ама... Като се замисля, може би не е добра идея. Добре, да кажем пак. Чакай, че не обичам конзолата да има много неща. Heroku Create. Така, това ще ни създаде приложение в Heroku. Heroku е провайдър, хостинг за всякакви платформи, в принцип. Има и за Ruby on Rails. И тук ще кажем Heroku. Ще кажем git push Heroku master. А в Heroku какво име му дава? Моля? Ами горе написа creating еди какво са там HTTP vast oasis 5790 Heroku. Ага. Това му дай. Не е ли по-умно да му дадеш смислено име? Ами не, то идеята е, че после мога да го смениш на по-късен етап. Иначе на случайен принцип ги генерва. Това е за да не може и някакви хакери също да си добарят апликейшена. И както виждаме, в момента нашия апликейшен се деплойва на Heroku. Инсталират се абсолютно всички библиотеки, които използва, компилират се асети, всяки такива пайп работи се извършват. И малко ще ни каже complete, още малко прекомпилира, компресва, лаунчва, лаунчва. Добре. И сега трябва да кажем Heroku run rake db migrate, за да може все пак нали, базата не да се инициализира, защото нали, таблицата, в момента базата в Heroku е празна. Така. А, готово, създаде се. И сега казваме Heroku open, което отваря Chrome и казва някакви глупости. Bus Oasis Heroku app. Еми, добре. В смисъл, приложението не там, но явно има някаква грешка. Трябва да видим в логове какво се случва. Но обзето идеята е, че приложението вече би трябвало да е в Heroku и да мога да се отваря. И обзето това е. Ако искате, мога да видим все пак каква е грешката. Ако имаме някакви малко минути. Да. Ми, гордо това е идеята. Идеята е, че на Heroku се пушва по този начин. Писава нещата, трябва да са в едно Git репозитори. Пушваме към някакъв бранч, то го деплойва там. Да, както и да е. Но това, обзето това беше. Понякога това е в презентацията, имат своите негативи. Надявам се, че ви е харесало. Към имате въпроси, ще се радвам да...